В името на Хелиор, предайте оръжията си. Задържаме ви за кражби и размирици на обществено място. Намерих руната от коболда. Когато светлина и скръб пораснат, всички ще търсят магия. Адриел ще мине по Аурелион и ще носи магия. Слабите ще станат силни, Дарконус ще свети. Роденият преди Адриел, тъмно и светло ще събере в едно. Не трябваше да къда там. За какво има тази монета? Искаш ли да я видиш? Не сега. Ще я скрия по-добре. Под езика ми. Защо са ви оставили да спят на пода? С тях има дете. Така ли било, Преонора? Вие сте загрижен за благосъстоянието на нашите гости, Преонора. Дали пък да ни им осигурим и по-добри условия? Те все пак са хора с високи изисквания. Тъй точно, падрено Рафаел. Я гледай ти, какво имаме тук? Ти да не си тенекиене човек. Какво ли красиво лице се крие под този шлем? Не е смешно. Ако сваля този шлем, ще умра за секунди. Нали не искаш моята смърт да тежи на висшата ти съвест? О, приятен глас. Нека те науча на малко обноски обаче, младежо. Първо, когато ще разговаряш с Кватронора, ще се обръщаш към него с вие. Второ, когато говориш за себе си пред Кватронора, ще използваш словосъчетанието неблагодарен червей. И не ми говори за съвест, защото един Кватронора не може да си позволи такива слабости. А вие, господа школари, как я докарахте до това? Очаквах нещо повече от хора с вашето положение. Калеб, какво си имаме тук? Ние не чистихме ли от плъхове затвора преди известно време? Ти имаш нещо, което ми принадлежи. Виж, монетата. Там е. Не може да се отнасяте така с дете. Още една приказка. И виж с тебе как ще се отнеса. Рад. Как си, стари приятелю? Превзема съзнанието. Страшен си ме води. Тихо, няма време. Заклинанието губи сила. Стража? Преонора, отвори, станала е някаква грешка. Тези почитаеми господа трябва да бъдат пуснати на свобода.
А сега ми върни монетата, хлапе. Стига де, по-късно ще си я вземеш. Сега дай да вървим. И да влачим тези крадци с нас ли? Имаш ли по-добра идея? Да се махаме от тук преди Рафаел да се е събудил, а ми дължиш един комуникатор. Комуникатора ще си го търсиш от квадронорите. Паладините, те са по-крадци от крадците. Изобщо не ми говори за крадци. Как търпиш тея? Искате да стоим тук, докато ни хванат? Той е прав, Рад. Нека се разберем на закрито. Пък и ти живееш наблизо. Никой няма да ни потърси там. Първо ще проверят общежитията. Добре, само поканихте си. Да вървим. Не се страхувай, все пак съм с теб. Аз не се страхувам. Аз съм Кия, а ти? Не съм чувал момче да се казва Кия. Смешно. А ти? Аз съм Айд. Също и с три букви. Тук е, стигнахме. Лошо ме, сигурно е от онази супа с косама. Елитни крадци сте вие, с деликатни стомаси. Валерио, трябваш. Открих го, Аргород. Това, което ще му приближи до господаря. Да не избързваме. Този път всичко е различно. Намерих точно това, което търсихме. Какво предлагаш? Имай търпение. Повикала съм когото трябва. Точен както винаги, Валерио. Как бих могъл да ви разочаровам в вашия начин? Хубава барлога си имаш. За школар. Работя в извъншколско време. Има ли смисъл да питам кой е работодателят ти? Със сигурност не го знаеш. Кия, гладен съм. Храната е в шкафа. По-добре ли си? Ти няма ли да ядеш? Не съм гладен. Нека поговорим докато ядеш. Останах без лекострелите си. На 12-ти етаж сме. Каквото и да се случи, не можем да скочим през прозореца. Зависи кой минава покрай него. Някои летят много високо. Не подценява опасностите, Айк. В капан сме, а отвън палатините няма да ни изпуснат отново. Скри проклетата монета. Тези школари ще ни влачат със себе си. Измъкнем ли се от града, можеш да им я дадеш. Не си я давам. Тя ми е талисмен. И ти ли искаш да ме я вземеш? Стига, Айк. Позволих ти да дойдеш с мен още преди да знам за нея. И ме защити, когато се опитах да открадна онзи портфейл. После ми го остави, но паладините ми го взеха. Крадат от крадците, но за тях може. Това е просто една монета. Не си струва да умреш заради нея. Няма да умирам. Айк, какво направи? Айк, спри с тази игра. Искам да поговорим. Я да те видя сега. Изтощен съм. Сигурно е заради заклинанието, като използваш, защото
Онзи, Рафаел. Концентрацията на магическа енергия намаля всеки ден. Скоро дори и най-простите заклинания ще започнат да ни умряват. Вече не мога да усилваме зрението си. А скоро притокът на магическа енергия съвсем ще секне и ще сме безполезни. Може би, ако знаехме повече, щяхме да намерим решение. Мисля, че ако опиташ да обясниш истината на онези двамата, ще разберат. Не видя ли, че опитах? Дребосъкът направо се е залепил за монетата. Добре, домъкна ги до тук. А сега аз ще ги баламосам, а ти ще превземеш съзнанието на онази Тинекия и ще накараш малкия да даде монетата чрез него. Брат, не мога. Не знам дали ще успея. Заклинанието ми изтощи. Пък и не бива. Мисля, че те сами ще предадат монетата си. Не ме интересува какво мислиш. Искам монетата сега. Няма да направя това втори път. Помисли само. Така помагаш и на мен и на тях. Кой знае какво ще им донесе тази монета? Добре. Ще опитваме първо с добро, после ще видим. Какво става тук? Чакам обяснение. Ами, нали ми беше лошо? Отворихме прозореца и точно тогава мина една шейна. И издуха всичко на пода. Добре, считайте, че съм ви повярвал. А сега, след като си починахте и надявам се хапнахте добре, е време да си изплатите дълга. Монетата, моля. Нали не си мислиш, че межевата ти гощавка струва колкото тази монета? Можем да решим да ти я върнем, но тя струва най-малко 100 кредита. Не смей да търгуваш с мен. По демоните на Дарконос вие сте крадци. Не знаете в какво сте се забъркали. Монетата не е безполезен артефакт. Аз трябваше да я предам на един изключително влиятелен човек в Солнрихт. Заложил съм живота си за това нещо. Има и друга възможност. Да измъкнете ни от Солнрихт и ще я получите без повече разправи. Опитах с добро, но тези двамата нямат нито ум, нито съвест за да разберат. Ще трябва да направиш заклинанието.